Алелуя! Бъдете благословени в името на Исус. Вие, семействата ви, домовете ви, потомствата ви, поколенията ви да бъдат благословени. Нека наистина Божият мир и благодат да бъде върху вас и във вас. Тази вечер е правилното време за вас, защото ние трябва да знаем, че времето, което ние живеем, е време заедно с Исус. Тази вечер вие сте взели правилното решение да дойдете тази вечер. Стихът, с който искам да започна, е много важен стих за нас. Върнете се към онзи, от когото сте дълбоко отстъпили. Какво означава днес да се върнем при Христос? Днес Христос не чака всеки един от нас да се върнем при Него. Христос очаква всяко едно дете да се върне при Него. Как човек може да се върне при Христос? Тази вечер аз ще искам, информативно само така да разхвърлям този стих и да разгледаме, защото има един по-важен стих за нас. Трябва да имаме нужди, нали? Божието Слово казва в Псалом 23: ако Бог е наш пастир, ние няма да останем в нужда, а Той ще ни завежда на зелени пастища, при тихи води ще освежава душата ни, ще ни изцелява заради името си. Дори да имаш големи проблеми, не търси гледачи, не търси баячи, а търси Христос. Защото Христос е отговорът на твоя въпрос. Търсете Христос, докато можете да го намерите, защото има време, когато ние няма да може да го намерим. Ще го търсим, обаче няма да можем да го намерим. И днес, говорейки чрез това слово, което ще прочита след малко, е много важно за нас. Има една молитва и в тази молитва се казва така: Господи, моля те, присъедини се към мен по пътя, премини през моите затворени врати, отнеми безумието ми, отвори сърцето ми и разума ми за голямата тайна на Твоето мощно присъствие, което действа в моя живот. Дай ми смелост да помагам и на другите да го откриват в живота си. Днес колко често ние се молим с такъв вид молитва: Господи, моля те, присъедини се към мен по пътя, премини заедно с мен през трудностите, през които преминавам аз. Всеки един от нас ще преминава през трудности. Всеки един от нас ще преминава през проблеми. Всеки един от нас ще преминава през изпитания, но дали ние през тези проблеми и трудности и изпитания търсим Христос? И Божието Слово казва така в книгата на Откровението на Йоанна, 3 глава, 20 стих. Ето стоя на вратата и хлопа. Ако някой чуе гласът му и отвори вратата, той ще влезне, ще вечеря заедно с него и той с Исус. И днес кое е по-важно ние да знаем като църква? Че Христос стои на вратата на твоето сърце, че Христос стои до вратата на твоята душа, че Христос стои до вратата на твоето семейство, че Христос стои до вратата на твоите мисли и казва: ако чуеш гласът му и отвориш вратата, той ще влезе. Вижте, Христос стои на вратата и чака. Ако ти чуеш вратата, ако ти чуеш гласа и отвориш, той ще влезе. Днес това слово като че ли те кара и мен те кара да се задава този следният въпрос. Когато имаш проблеми, да си спомнеш, че Христос е на твоята врата. Той там чака. И когато Той чука и хлопа и казва: да ще отвори вратата, аз ще влезна в тебе, аз ще те помогна, и ти чуеш гласът на Бог и отвориш вратата, Словото на Исус Христос казва, че Той ще бъде готов да сложи една трапеза пред тебе, да ти сложи храна. Сам Христос е готов да ти бъде сервитьор. Та Той цял живот е бил слуга. А ние хората започнахме да си правим нещата без Него. Днес какво е нужно на църквата? Днес, преди да отвори вратата човек, той трябва
да разпознае гласа, който вика отвън. Защото има три вида гласа. Плътският глас, сатанинският глас и Божият глас. И ние трябва да разпознаваме тези гласове. Кой глас е отвън пред нашата врата и вика? Защото гласовете, които викат, са три. Най-важните гласове, които днес са готови да ни отклонят от присъствието и помазанието на Христос. С цел да се отбегнат проблеми, с цел да се отбегнат трудности, ние миналата вечер с определени брати и сестри общувахме по тази тема, че днес Господ е готов да изпитва църквата си. И казва, че Той няма да ни даде тежест да носим това, колкото не може и нямаме си. Той ни дава толкова, колкото може да носим. И днес кое е по-важно за нас? Ние да знаем, че Христос ни дава тежест, това, колкото е нашата сила. Коя е нашата сила? Знаеш? Знаете ли коя е нашата сила? Нашата сила е Исус, но говоря и на хората от телевизията, че нашата сила в Господ Исус Христос е нашата радост. Когато имаш проблем, радвай се. Когато имаш трудност, радвай се. Защото ако всичко ни е 6 и окей, то тогава значи ние какво става? Знаете ли какво се случва? Когато ние сме добре, ние няма да търсим Бог. Когато всичко ни е добре, ние няма да търсим Бога. Но проблема е в това, че ние, имайки проблеми, не може да се радваме в нашия проблем. Защо? Защото нашият проблем ни прави да бъдем по-близки до Бога. Разбирате ли? Колкото повече проблеми имаме, толкова повече се молим и мислим за нея. Мислим, че не можем да се справим. Господи, помогни. Аз не мога да се справя. Господи, подай ми ръка. И ние през нашите проблеми, какво се случва с нас? Започваме да размишляваме как можем да бъдем избавени от ситуацията, от проблема. Божието Слово казва така: да търсим Христос. И днес как църквата на Христос може да разпознае кой е гласът на Бога? Откъде ни говори? Знаете ли? Бог откъде ни говори? Бог говори отвътре. Друго откъде говори? От Библията. Главният факт и главното нещо, което Бог използва да ни говори, е Неговото Слово, Библията. Бог най-вече оттам ни говори. И когато ние четем Словото, Духът на Христос ще влезе в нас и ние ще разберем кой е гласът на крадеца, кой е гласът на лъжеца, кой е гласът на измамника и кой е гласът на нашия небесен баща. И днес трябва да разпознаваме. Човек, който не отваря Словото и не чете Словото, няма как да знае кой е гласа на Бог. Истина ви казва. Защото ти не можеш да имаш връзка с Бог, докато ти четеш Словото. Дори да не можеш да четеш, дори да не можеш да четеш, просто слушай. Вярата идва от слушането, а слушането от Божието Слово. Фактически, ние трябва да слушаме и слушането ще те доведе до познаване и до разпознаване на Божия глас. И днес е много важно за теб да знаеш, че ако ние не четем Словото, ние сме отстъпили от Бога. Ние сме дали една крачка назад от Него. Ние нямаме връзка с Него. Той няма как да ни помага. Той няма как да ни благославя. Когато ние имаме проблем, Той няма как да ни отговаря. И днес Божието Слово казва така: ако направиш Господ за твой пастир, какъвто е проблем да имаш, не се плаши. Не се притеснявай. Остави всичко в ръцете на Бога. Вижте нашия Господ какво направи. Възкръси Лазар.
Лазар беше погребан в гроб от 4 дни и той, когато отиде пред гроба, той извика Лазар и Лазар излезе от гроба. Така ли? Аз вярвам 100% на думите на Христос, защото те са истина. 100% истина. Знаете ли, ако думите на Христос не са истина, в Словото е писано, че Бог беше направил завет и договор с Моисей, с Авраам, не с Ной. И какво каза на Ной? Ной, аз те обещавам, че няма да правя потоп вече на земята. Няма да унищожа земята с вода. И какъв беше заветът с Ной и Бог? Какво направи Бог? Постави в небето. Какво постави? Знаете ли какво постави? Какъв знак беше? Какво постави на небето Бог? Дъгата, хора. Дъга. И когато ти виждаш тази дъга, се радваш, казваш, гледай, нагоре на небето има дъга. Има различни цветове около дъга. Ти го виждаш. И ако Словото на Бог не беше истина, днес нямаше да видим тази дъга. И защо днес виждаме тази дъга? Да ни напомня, че Бог е обещал, че няма да прави потоп в земята, а ще дойде с огън. Ще изгори всички нечестиви, всички грешни и всички, които вършат грях. Това е. Защо го раздели? Защото единственото нещо, което може да спре огънят е водата, който може да угаси огън. Нещо друго може ли да угаси огън? Само водата. Разбирате ли? А огънят не може да спре водата. Водата ще се прокара място, но пак си намира място през къде да мине. Не може да го спреш. Не може да се спре водата. Затова Бог направи разграничение между вода и огън, за да нямат достъп едни до други. Бог ще дойде с огън. И ние трябва да бъдем готови за тази среща. Няма да бъдат изгорени онези, които вярват в Него. Няма да бъдат запалени онези, които следват Него. Няма да бъдат унищожени онези, които разпознават гласа на Бог. Той стои на нашите врати и хлопа. Обаче има един проблем, който ние трябва да не забравим никога. Че вратата на нашето сърце или вратата на нашето сърце, къде е нашето сърце, духовно сърце? В ума. Че вратата на нашия духовен ум има една брава. Брава, нали знаете какво е? Дръжка. И тази дръжка не е отвън, а тя е отвътре. От теб зависи дали ще допуснеш Христос да влезе. Ако ти хванеш дръжката и отвориш, той ще влезе. Ако не, той ще вика, ще вика, ще вика и ще се махка и просто ще те отмине. Ма Господи, защо не ме чуваш? Защо не ми помагаш? Аз имам проблем, аз имам трудност, аз имам изпитание. Помогни ми, подай ми ръка. Няма как да ти помогне и да ми помогне, ако аз не съм отворил вратата на моето сърце или вратата на моят духовен ум. Аз да мисля за него е много важно. И днес кое е важно да не забравим? Да търсим Христос, докато се намира. И да го призоваваме, докато Той е близо. Защото Бог сега се намира. И Той сега е близо до теб. Търси го, човече. Търси го. Викни към Него, защото няма друга надежда, освен Исус. Истина ви казва. Няма друг път, освен Исус. Исус каза за себе си, че Той е пътят. Ако искаш да влезнеш в Небесното царство, ходи в пътя на Исус. Ходи в самият Исус. Защото ходейки в Исус, ти ще бъдеш спасен и ще бъдеш в новия Иерусалим. Така казва Словото. И днес кое е по-важно за нас? Ние да не забравим
братя и сестри, че Исус идва. Исус идва на ромски как е? От Авела. Исус идва. От Авела. Исаак е бил. Казвам го на много езици, така се опитвам да ми разберат всеки народ. Разбирате ли? Исус идва. А ние как се живее? Как живее? Мислите ли, че ще бъдем спасени, ако се мразим, ако грешим, ако не се молим, ако не четеме Словото, ако не се общуваме едни с други, ако не се помагаме, мислите ли, че ще бъдем спасени? Не. Той ще стои на твоята врата, ще хлопа, ако не го чуеш, ще се замине, няма да може да ти помогне, няма да може да ти отговори. Вярно, че всеки един от нас търси Бог да бъде спасен, нали? Тук на тази земя криволяво ще го изкараме. Ще дойде един ден, ще хвърляме това, както се казват светските хора, ще се заминем от този свят и след това какво ще отговаряме? Как сме живяли? Какво сме правили? Та богатствата ни, златото ни, парите ни, всичко остава на тази земя. Абсолютно всичко. Никой не може в гроба да носи каквото и да е купи. Всичко остава тук. Едно единствено нещо, което ще се яви пред Бога, това е Святия Дух. Духът, Твоя дух, който Бог е вдъхнал в нас. И Той ще говори. Аз му казах да отиде на църква, Той не пожела. Аз му казах да се моли, Той не искаше. Аз му показах, че трябва да чете Словото или пипнах Словото от шкафа, Словото падна 3 пъти от шкафа и Дечо не я отвори. Братя и сестри в Христос, слушайте ме, казвам пример до Дечо. Искам от вас наистина да живеем за Христос. Алелуя! Не го забравяйте, че Христос стои на вратите на нашите сърца. Тук иска да ни говори, иска да ни благослови. Нека да се молим за страна. Аз днес разговарям с нея. Малко по-така се чувствам. Нека тази вечер да се молим нейните изследвания утре да бъдат добре. Защото очакват изследвания. И вярвам, в името на Исус го казвам, че Христос е с това дете, защото тя е дъщеря на царя. Няма значение, че е малка, няма значение, че ти си голям. Бог ни гледа всички равни, еднакви. И кое ни кара ние да се замислим? Бог ще ни прощава. Бог ще ни прощава. Но искам да ви кажа, брати и сестри, след тази прошка да не се решаваме вече. Да не вършим същото. Защото Христос стои там и казва: стоя и хлопа и чакам. Ако ти чуеш, отвориш, ще влезне. Ако не, ще стои като някакъв си самотен там вътре, няма да може да влезе. Бог не е нахален. Нашият Бог не е нахален. Разбирате ли? Брат Тушко, ако не беше се съгласил да го приеме, Христос щеше още да го очаква, още щеше да го чака. Сестра Тереза, ако не беше решила да го приеме, Христос не е нахален да влезне в нея зор. Не. Бог си чака време. Всичко си е с време. Но важно е всеки един от вас да живее според волята на Христос. Всеки един от нас може да намери себе си в плана на Бога. Бъдете благословени в името на Исус Христос. Не забравяйте, че Христос стои на вашите врати и хлопа. Разпознайте гласа. Отваряйте и ще видите колко ще бъде добре.
колко ще бъдете благословени в името на Исус Христос. Заповядай, Матейчо. Алелуя. Нека да се изправим и с една последна песен да бъде нашата. Ти си професор на професорите. Ти си формият и
че всяка една нужда, всяка една нужда, ще бъде снабдена в името на Исус Христос. Вярвам, Господи, в Твоите чудеса и знамения. Издигам, Господи, всеки ден врата за вечер. Всяка една сестра, алелуя. Ти проля кръв, ти плати цена за всеки ден проект. Жив си, Господи. Специално се моля за сестра на тази вечер. Ти знаеш, че остави нужда за себе си на мене, Господи. Тя каза на мен, но аз не мога да помогна. Ти си този, който помагаш, ти си този, който изцеляваш. Халелуя! Господи, издигам я при Твоя свят. Излей тук с Твоята свободна ръка. Както възмрази мъжа на сестра Тереза, Господи, както възмрази 12-годишното момиче Татко, както възмрази Лазар, Господи, от мъртвите. Те не бяха мъртви, а те са живи, Татко. И въпреки всичко Твоята ръка продължава да се движи, продължава да изцелява и да помага и да благославя. И Господи, ние знаем, че Ти си доцент, че Ти си лекар съвършения. Алелуя! Дори докторите да имат последната дума. Не, Боже, вярваме на това, че човешката уста може да предопредели живота на човека. Ние знаем, Господи, че последната дума е в Тебе и че Ти изцеляваш и даваш живот във всеки, който е търси. Ще хваля Твоите име, Татко. Ще величая Твоето име, Татко, заради сестра Нана. Ще отдам цялата слава на Тебе, Татко. Защото Ти си този, който ще изцелиш в името на Исус. Ще изцеляваш. Алелуя! Аз не знам как ще го направиш, но ще го направиш. Знам, трябва да го направиш. Алелуя! В името на Исус. Аз настоявам, настоявам заради нея. Алелуя! Хващам се за мантията